Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Human Fall Flat, където ще играем с Бай Монстъра и Коцака. Преди да започнем, ако искате още на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, разбира се, може да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZON.BG, а сега ви пожелавам приятно гледане. Кое то е жълтия, бе? Та фак, Коце! Какво си ти, бе? Коце, ти кучета бърсват ли си, бе? Ужас! Започваме! Ти, бе, брат, за какво маклана за кръчето се? Добре дошли на голф игрището. Да се колко даваш стик, от едно до 10. Стой, монстър е, върни топката! Има стик! Монстър е, върни топката! Ма, какво е, бе? Айде тука, оп! Така. Гери са, брат! Чергото има отгоре. Пускай! Е, майната му. Пускай! Чакай да не е пред пируна. Па! Стой! Добре, е сега, е сега. А, бе, не гайте хокей, играем хокей! Кой ще победи? Бата ще ти прък, ге, още те одушевай. Аре, хендбол! Върли! Ешнай! Тя ще направиш най-на тебе! Активира това! Тук има друг бутон! Ама аз не минах! Аз не минах! Мелницата ме такова! Пиздец ме шибна! Нещо му удари и... не го минах. Ооо, пиздец. А, ние сме гол в топка! А, жди се, има кола тука! Ама има кола тука! Чакай, Коце, не минавай, стой! Коце, стой! Къде ме респаунваме? Видяли ме къде ме пускаме? Е, тама не ме, как да се качим за тази кола? Чакай, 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 стой, стой! Блебе, чакайте ме! Айде! Чакай, Коце! Тото и, тото и нещо не мога да се кара, бе, нема... Идвам! Еее, това няма вулан! Ба, тъпото! Тази е замръзнала кола. Давайте, влизаме навътре. Нали на вас не ви лаги? Стойте. Сега по тези, давайте. Опаля. Малко абе, хвана, къде кодсто? Ма хвана за газето, бе? Така, тук има някаква ръчка, някаква топка пада отстрани. Тази ръчка какво прави? О! Сетих се, трябва да... трябва да ги ясно, контролирам, ясно. Стой. Бля, бля, бля. Как ще пусим топка? Така, връща се. А, остана. Стой, Коце, мърди се оттам, топката трябва дръж, мине. Дръж, дръж, Коце, махни се оттам, не го троли това. Дигай. А, така. Сега трябва да го нацелиш перфектно. Дай, бързо! Не! О, не! Не, не, чай, забравих! Чакай, мръдни дете. Бързо! Мръдни бе имам работа. А, добре, готово, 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 готово. Не, ще ме натискай. Не, не правите, бе! А, то ще се активира той ли? Ей! Аз ще вляза първи. Така. Изсъхни. Ааа... Шнай... Това е лесно. Така, намаляваме се. Паркурче. Пра спидран. Давай, Коцио. А! Право на спидранъра. Помощ! Най-добрия е! Си мина, бе. Аз съм стабилен. Не, аз съм по-стабилен от всички гейпоста. Не, аз съм по-стабилен. Гледай са! Чай са! Ау, трябва да го вкарам! А, монстър, давай, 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 давай ти! Пробай ти! Аз се оцелих веднъж. Айде, бе, аз не го видях къде беше, дай ми, дай ми сложи. Е, чакай, аз не го видях! Чакай, нещо, нещо, монстър е най-добрия на това нещо, гледай се. Заедно го вкарахме! Айде! One of tanks, boy! Чакай, искам да видя какво ще стане. Чакай, Коце, шибни ме! Опаля! Чакай, върнете се! Някой ми шибне! Аре! Стой, идвам, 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 идвам! Изчакай да гледам, изчакай да гледам! Изрита го! Къде си, бе? Да, шляпна ме поръчичката. Я дай пак, ама този път хубаво. Този път искам хубаво да ме нацелите. До пето. Чайте да се на магазин. А така... Чок! Айде, браво! Стой! Айде! Айде, джи! Ей, ти става масецена по кръчето. Еми... Как ме нашепва? Ето, ето, я съм на това. Опа! Не! За малко. Чакай, не, айде, дайте. Майко мила, монстър, това изглежда грешно. Дабл джъмп. Пази се! Бягай! Надясно, надясно. Къде да се пазите, бе, колеги, спидран. Ай, пиз, тук, сука, нига, бляд, пиздец. Ох! Коце!
Проклет да си! Оп, сега трябва да правя читворите ли, моля да се не ми се занимава. А, тайна пещера! Тайна пещера! Чакай, какво откри котсото? А, това не е нищо. Бати, това не е нищо. Лъжец. Монстър е? Да. Само да ти кажа, то напред си има път, брат. Не знам защо минаваш оттам. Айде, чакайте айде, ме! О, ръчка! Това какво прави? О, кот, тази количка може да се кара! Дай му! Качи ме! Аз съм отзад, аз съм магарето, брат. Давай! Чакайте ме! Не, котце! Какво направихте? Ненормалник. Чакай малко. Трябва леко да я преместим. Подхлъзнах се. Аз се беше чист професионализъм. Котце, леко, съвсем леко трябва да я преместим, за да се качим тази на другата. Дай, брат, ръката ми са за... Гей, заклещи са в главата ми. Гледай са, съвсем леко напред, съвсем леко. Така, чакай, дай. Отгоре ли? Още. Стоп! Ето така и сега трябва да минем. Ето колко е лесно. А да. Ти си ми клати колата, бе. А, тук има отново гол в топчета. Зинги, бинги, бинги. Сега на къде сме? О, тука ще ги ритам, Майко, не пипайте, аз утрям тази от дясно. Чай да хвана с двете ръце. Оп. Няма да мога. Има точно три топки. Аз си взимам едната. Боц, айде! Айде, направи сейф, за да дойде. Оп. Па направи ти, бе. Така, си взимам надолу топки. Така са прави, бе. Аз си ги работа. Оп, а така... Да. Бате, взимам с топки. А нещо трябва... А, какво направим, кот? Ненормални. Чайре! Чакай. Василе! Аз по-добре Василе. Да си я хвана. Василе, дръж! Чакай, тук има джунг! Помощ, кот се вземи топката! Кот се вземи топката! Дай топка! Дай топко! Е, вземи я! Е, не мога! А, сега още една! Другата пропадна. А, так. Ама то тука плитко ли е, бе? Плитко е, да. Какво си мислиш? А! Че в голф игришко ще има нюската ръкавата. Чай, нати кашон да се качиш. Изгубих топката! Нати кашон, баце, оп! Изгубих топката! Ай, всички кашони е вътре, оп! Ама хубаво ги мяташ, ама изгубих топката! Насам! Има... Добре, айде. Манете ги тия топки. Тук има пак паркур. Добре. Най. Това ми харесва. На мен не ми, мърде. Оцелите. Бате, спидрън, гей, какво става, спидрън. О! Не! Брат, видя ли как му баунснах на главата? Това беше толкова добро. Не! Човек, каза малко. Време за втори рун спидрън. И сега се хвана обратно. Втори рун спидрън. Айрис. Айде, оп. Айде, идвай насам. Е, нема спидрън. Идвам! Хванах го. Айде бе, брат, аз си го спидрън. Монстър е, къв е тоя танц? Не знам, дърпай ме. Дърпам, давай насам. Аз не мърдам. Е. Спидрън. Чай са. А, отново има такова с топка. Трябва да го целиш. Монстър е, трябва да... Не, трябва да натиснеш бутона. Абе, монстър е. Това изглежда грешно. Натисни бутона. Оп. Така, и са? Не знам. Къде трябва да отиде топката? Разбрах. Това е само това. Аха, видях кой е бутон. Окей, разбрах. Бутон е лесен. Така, бързо. Пак. Добре. Брат, отлага не мога да видя. И сега го правим. Айде, готови сме. Така, карахме. Това ще активира отново онова там. Мелниц? Да. Готово. Айде, оп. Да бъдам си викам какво стана. Мърдай тя, сакам да се навра. Така. Какво стана, бе? То тук е задънена улица, какво е това? Еми камик. Ай, ние сме за нагоре, бе! Да. Айде, ус. Е, аз се хванах най-отзад. Коце, я! Видя ли какъв брейк направих? Коце, няма бара и там, бе, брат. Къде там, къде може там? Трябва да се прехвърлите от другата страна, момчета. Бата, аз като съм опарна да се махне от мен. О-оу. Айде! Да, сей, махам се. Самоубивам се. Отва. Дънгере. Изчакайте ме! Аз съм Люлия. Люлия си! Опала! Така. Чакайте да се люшкаме заедно. Бах ти прот. Не! Браво, вас се. Добро от класа, бате. А, Василе. Ладно. Саша, опа, заклищих се! Стъкна! Няма да игра. Аз стъкнах. Дай да го цена това, бе! Монстра не може. Аз стъкнах. Аз не мога да излезам тук.
се трябва да ме разпълниш. Котсто пак се затвиш. И мене. Е, не мога да ви разпълна, освен ако не се върна и аз. Ами... Не, ще го мина просто. Не мога, трябва... Ами, Васе трябва, аз съм стъкнал. Не. Давайте. Аз съм стъкнах таман, почти. Как да се разпълна? Чакай. Ето. Помнеш си. Така. Така, шнай. О, пещера. Давай. Бързо в севата дупка. В коя? Севата дупка. Не, хванах се без дискъм преди да скоча точно. Оба, кой се? Дебелак! Ама защо се метна веднага, бе? Не виж, че се държава. Защо да не се метна, бе, бата? Ти ме засили, има метна. Ко съм та засилил, ти ме засили мене. Първи съм. Така. Направих го сега. Отмарам на тук. Памбур. Оооо! Това изглежда яко. Майчице! Виждам изхода! И не го направих. Тът се не види. Yes! Идиот! Идиот! Yes! Пълен! Yes! Yes! Добре, айде. А, няма да рано също. Ама за врата. Айде. Уии! Не минах! Еми! А, ето ме, хелло. Така... Джингири бингири. За финала трябва да ни изстрелят. Ние да сме гол в топките. Айде! Има само две места. Аз съм монстър и съм си. Ела, нагачи се при мене. А, не ме, какво направи, бе? Защо? Ти ме бутна? Помощ! Не! Коце, не! Лефни бързо, Коце! Няма! Коце, направи нещо! Не! Връщам ви! Няма да финишираш без нас! О, не. По кук ме пусна, ме, брат. Опитах се да вляза, брат, и не уцелих в дупката. Чакай. Добре, аре да се гъчим някои двамата. Хайде, всички в една. Васе и тука се гъчим. Лес, да. Помощ! Дръж топката! Оп! Вътре съм. Ами. Коце, махни се оттам. Не мога. А, изчакай. Василе, ако ме държиш, няма как да влезеш. Ама аз не мога да вляза в дупката. Мръдни. Ай, ти ме седетият аз дупка. Мръдни вътре. Навряк се, само да влезеш. Еми, айде вътре. Дупницето. А, влязох. Има място. Влез. Напред си малко место. Айде, тръгвайте. Ама ние сме тръгнали. Майко! Айде, търкалей. Леле, майко. Добре. Това е тежък плак за мен. О, леле, защо бе аз нямам проблем при положение, че хоствам? Не знам, аз изтринвам и такова, не знам защо ми лага. Последния път ще ми лагаше супер тежко. Е, гледай тук дупката. Някоя дърпа назад и ме дразни. Уии! Просто не се дръжте за нея. Не се дръжте, няма да изпаднете. А, добре. Бутайте напред. Леле. Мятаме се. Опалянка. Айде, джиджи. Това беше доста готино ниво според мен. И така, хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още на Human Fall Flat, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме видите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре.